И там хора, вие сте отново в моя YouTube канал, а именно Милю. Съжалявам, че нямаше видео тази седмица в събота. Както гледате, в колата съм и пътувам и ми чака доста дълъг път. Много обещавам, другата събота ще се върнем с пълен мак. Събота и неделя, 2 видеа подред. Това ще бъде страхотно. Извинявайте още един път, съжалявам, че нямаше видео. Чао от мен, да сте живи и здрави и чао. И какво става, хора, вие сте отново в моя YouTube канал, а именно Милю. Съжалявам, че нямаше видео тази седмица в събота. Както гледате, в колата съм и пътувам и ми чака доста дълъг път. Много обещавам, другата събота ще се върнем с пълен мак. Събота и неделя, 2 видеа подред. Това ще бъде страхотно. Извинявайте още един път, съжалявам, че нямаше видео. Чао от мен, да сте живи и здрави и чао.